Здравейте, уважаеми зрители! Отново подновяваме предаването Кота Спо след няколко месечно отсъствие и прекъсване на неговото издание. Така или иначе, днес първи гост е господин Димитър Костов, който е председател на Регионалния съвет на Българския футболен съюз, бивш популярен футболен съдия с много мачове, бих казал стотици мачове в А-група и в въобще професионалния футбол. Два пъти или три пъти директор, ако не се лъжа, спорт училище, май два пъти директор на спорт училище. Въобще е една от най-популярните спортни фигури в Бургас и региона. Казвам му добър ден. Добър ден. Тук е и колегата Васил Костов, който няма защо да го представям. Нека започнем с това. Господин Костов, предстои новия така, пролетния сезон в аматьорските лиги. Как преценявате готовността на отборите, на терените, на стадионите, въобще на цялостното ниво тук в региона? Ами като цяло аз мисля, че отборите са подготвени за втория полусезон, макар че с настъпването на COVID-кризата, финансовата криза, в която се намира страната, влияе пряко върху възможностите на отборите, върху интензивността на първенствата, но така или иначе аз съм доволен от това, че на аматьорско ниво, с усилията на много хора, които помагат на футбола, първенствата ще започнат нормално. Има индикации, че някои отбори изпитват сериозни сътресения във връзка с демографската криза, в която се намираме, с финансите, но надявам се, че първенствата ще започнат в този състав, в който започнаха и през есенния полусезон. А ще го завършат ли в същия състав? Споменахте вече за финансовата криза, породена и от COVID-пандемията. Надявам се това да стане. Пандемията, да си пожелаем наистина да е последния пик, това, което мина. И най-вече икономически план да тръгнат нещата нагоре. Иска да питам какво е състоянието на терените, имате ли някаква представа или информация, обратна връзка? Значи, предприел съм действия да се подобрят условията, особено в А-елитна група, А-регионална група, за да има вече условия, които са на едно прилично ниво. В това число съблекални с топла течаща вода, терените да са в добро състояние и това нещо, за моя радост, се приема от всички отбори, защото съвсем нормално е, когато отидат 22 мъже и излязат на терена и там другата част от състезателите и резерви, след края на матча да могат да се изкъпят, да направят това, което е необходимо за всеки един спортист след края на спортната среща. Това във всички случаи вдига нивото на футбола, предоставя по-добри условия за развитие, като санитарно-битови условия. Що се отнася до терените, смея да твърдя, че терените, особено в А-регионална група, са в много добро състояние. Имам възможност да правя сравнение между терените в другите областни центрове и бих казала, че при нас терените са в много добро състояние, което пък веднага рефлектира и върху клубовете, които ползват тези терени. Значи те полагат много усилия, за да ги държат в това състояние. А цялостната инфраструктура на какво ниво е, освен терените, състоянието на стадионите? Всъщност не всички отбори имат предполагам стадиони в вида, който би трябвало да изглежда на стадион. Да кажем, че в А-регионална група са в добро състояние и в крайна сметка винаги ще има още нещо, което трябва да се направи. Но като цяло състоянието е добро. В долните групи нещата все още така предстоят да се направят в по-добър вид, но малките населени места трудно отделят средства за подобряване на инфраструктурата, въпреки всичко те правят всичко по силите си, за да може там да се играе нормален футбол. Те вече големите места, населени места трудно отделят за инфраструктура. Това е един отделен въпрос, който може би ще стане, ще бъде подет като тема в този разговор. Кой се очертава като фаворит в А-област на евентуално бараж за В-група, трета лига, Юго-Исток? Радостното е, че в момента имаме 3-4 отбора,
тези 3-4 отбора, които са на първи, от първо до четвърто място, са с много добър състав, с много добри състави. И който от тях да се класира, който от тях да се класира и отиде да играе на квалификации, той може да играе в, в Европа. Това е, това е лично мое мнение. Друг е въпроса, вече кой на кое място ще се класира и дали ще отговаря на изискванията за участие в квалификации за, за Европа. А чисто финансово, дори при спечелен бараж за, за трета лига, дали някой от бургаските отбори ще може да се справи финансово, тъй като имаме съвсем скорошен пример, последния, даже Свети Никола победи хита в момента, който е в трета лига Левски Крумовград, го победи на бараж, но поради финансови причини се отказва. Ами аз мисля, че всеки един отбор, който тръгва да се явява, нали, да играе за квалификации в, в Европа, трябва предварително да направи един финансов план, да прецени дали ще има възможност за участие в, в Европа и, и да, да прави от там нататък състав боеспособен за, за тази група. А вашите виждания какви са от тези 3-4 отбора, които визирахте, дали, дали има някой, който би се справил финансово в трета лига? Освен спортно-технически разбори. Бих казал, че тази година отборът на футболен клуб Камено има претенции и добър състав за, за участие и евентуално да преодолее квалификациите за В-група. Самостоятелен отбор, кмета на общината е с лице към футбола, бих казал, че биха могли да... Така че за В-група трудно. Иначе имат стадион, имат терен. Имат, да, плюс това те са и бивши участници в В-група, имат необходимия опит. Общината има дух за участие. Да, общината има нагласа за, за това нещо. Надяваме се нещата да се случат, но нека да завърши първенството, нека да видим класирането. За момента кой е лидер? В момента Камено са на първо място. А какъв е профила на отборите, които участват в областните групи? Има предвид като състав, като футболисти? Застаряващи чичковци, млади футболисти? В А-регионална група се получи през последните години една много добра сплав между млади състезатели от елитните отбори на, на града, от Черноморец, от Нефтохимик, юноши, които не са намерили място в тези отбори. Те влизат и играят в тези състави. И бивши състезатели, които са играли на професионално ниво. Това нещо и местни момчета. Тук не изключвам местните момчета, които са по региони. Тук се получава една много добра симбиоза между тези състезатели и се вдига нивото на, на футбола като цяло. Значи все пак тези групи са някаква алтернатива за играчи, които не могат да попаднат в професионалния футбол. Абсолютно. Той за това е аматьорския футбол. За да може да продължава традицията да съществува. Да може състезателите да продължават да играят, да тренират. И ако мога да се развият, това да се качат на бъде. Именно. Да. Може би било интересно няколко имена да споменем на скорошни, не толкова скорошни звезди от родния футбол. Примерно Станимир Димитров, Ганчо Евтимов играят все още. Те ще достигнат Стенли Матиус, може би. Да, значи това са състезатели, които... Слави Костенски играе. Слави Костенски, да, Слави Костенски играе. Сим лица познати. Ганчо е 70-те набор на 52 години. Да. Лица познати в нашия футбол, в нашия регион и на по-високи нива. Доказали се във времето, значи това са момчета, които трябва да направим необходимото, колкото е възможно да ги задържим, защото в крайна сметка те се оказват лидери в отборите, където играят. Те са футболисти с по много голям стаж професионални футбол, играли са в силни отбори. Станимир Димитров има 4-5 сезона в Казахстан. Беше един от лидерите на Нефтохимик преди години. Нека да питам нещо друго. Аматьорския футбол, специално областните групи, често се свързват с доста така, искам да използвам в кавички, за груби селски прояви. Това валидно ли е за нашия регион? Казвам, от страна на публиката, от страна на самите футболисти. Значи аз мисля, че обстановката през последните 5-6 години вече придоби съвсем нормални измерения на отношение между състезателите.
отмина времето на силоваците. Няма ги тези неща. Е, понякога се случва така да ескалира напрежение, да има малко повече нерви по терена, да има оспорване на съдийски решения, но това са нормални неща в футбола. Наблюдаваме го и в професионалния футбол, макар че там дисциплината е многократно по-висока. Санкциите са доста сериозни. Да, да, но... Питане, защото сега се извинявам, че прекъсвам. Преди една-две години гледах един клип с Калян Караджинов там в софийските групи. Беше голямо чудо. Не, от много години, в нашата регионална група не е имало такива изпълнения, да кажем. Такива грозни изпълнения. В този контекст как така оценяте съдийския състав, подготвяне? Ами... Това е много важна фигурата на съдията. Ако трябва да бъда честен, тук през последните една-две години ние успяхме да привлечеме бивши футболисти, които по една или друга причина са се отказали, и то в добра възраст за започване на съдийството, млади момчета. И се надявам от тези момчета да излязат добри съдии. Защото много по-лесно е да направиш футболен съдия, който е играл футбол, и човек, който не се е занимавал с футбол. Не, че не става, пак се получава, но по-трудно. Има ли надежда бургаски съдия да стигне по-високо ниво, да свири ниво А група, да кажем заместници на Станимир Илков, примерно се води един от най-добрите, да не кажа най-добрия страничен съдия в момента. В момента имаме една тройка в А група с Валю Железов, с Станимир Илков и с Миро Желев. Имаме един асистент в Б група и с това се изчерпват съдиите ни в професионалния футбол. Прекалено малко. Аз като бивш ръководен съдия в А група бих казал, че имаше един период, в който ние имахме трима ръководещи. В мое лице, в лицето на Ахмет и на Жоро Видолов. Да, и на Жоро Видолов. Не, Валю Пеев беше асистент в А група, но пък беше ръководеж в Б. Но той започна малко по-късно, това е съвсем различна тема. Имахме достатъчно асистенти, които бяха в професионалния футбол. Лошо е, че се получи един спад в съдийската гилдия и сега сме подели вече една инициатива, всяка година да правим курсове за млади съдии. Хубаво е, че през последните една-две години дойдоха млади момчета, обучаваме ги и се надявам искрено, тук до година-две, ние да направим още една съдийска тройка в професионалния футбол. Това ни е целта, това ни е идеята. Някой съдии конкретно имате ли предвид вече? Сега не бързам да казвам имена. Не без имена, да. Дори просто вие имате ли предвид някой? Да, значи всичките тези млади момчета ще им помагаме по всякакъв начин, с опит, с съвети, с даване на мачове. Те трябва да се учат. А младите съдии се учат точно тук, в региона. Както всеки един футболист се учи от детско-юношеските групи. Пътя на развитието при футболисти и при съдиите е един и същ. Всеки започва от някакво нулево ниво, за да се получи. И за това в региона отборите, аз вече това нещо го виждам, те проявяват разбиране към грешките, които се допускат в регионалните групи. Да, има грешки, но тези грешки са неумишлени. Те са грешки на растежа. Съвсем нормално е това нещо. Като казвате, пътя на развитието тръгва от тук. Да не се получи след няколко и друга година българските футболисти да играят основно в аматьорските лиги. Визирам последното решение на Българския футболен съюз да бъдат протекирани доста голям брой футболисти извън Европейския съюз. Разбира се, уточнението е, че могат да играят само 5 на терена, но все пак вашето мнение е за това, защото има доста противници, освен това създава предпоставки точно за ограничаване и унищожаване на собствената продукция, говорят школите. Това е една много, много тежка, много, много сложна тема и аз на въпроса ви ще отговоря с въпрос. До момента имаха право да играят на терена до 5 чужденци извън Европейския съюз. Същите тези до 5 човека, ако се натурализират, получат български паспорт, те можеха да играят и в националния отбор. Бихте ли ми казали през последните 5-6 години колко чужденци от такъв тип, които са извън Европейския съюз, са били национали? Сещате ли се за някакво? Сещате. Така. Тук там е, да.
Въпрос е, да. Сещаме се за Сесиньо, сещаме се и за Марселино. Марселино, да. Така. Той приключи вече. Да, добри футболисти. Добри футболисти. С какво донесеха те някакъв принос за националния отбор? Нищо, според мен, с нищо. Ето за това ви отговаря на въпрос с въпрос. Вече ставаме част от държавите, които натурализират други играчи, за да ги включват националния отбор. Да. Доскоро не беше. Значи... И част от 1-0 на 6 стана един. Да. Вече резултатите ето, са ето за това, ето за това аз съм радетел, не съм против това, но аз съм радетел на това българските клубове да имат добри школи и на тези момчета, които са рожби на школите, да се дава път за развитие в мъжкия футбол. Това е начина. Защото нито Мохамед Салах ще дойде да играе в България, нито Левандовски ще играе да дойде да играе в България, нито който идея. Това са скъпоплатени състезатели, ние нямаме тия възможности. Ние взимаме състезатели, които са без някакви високи финансови претенции. И оттам вече спорен става. Е, чудо, и, да, оттам вече да. Става спорен въпрос и за качествата, които имат тези състезатели. Затова ние трябва да залагаме първо и основно на нашите школи и да се дава възможност на нашите юноши. За това решение футболния съюз 20 души са бъдат картикирани. Се разрешава. Ами... Това означава, че един отбор може да бъде пренес с нищо против няма футболист, значи, Южна Америка и Африка. Това е решение, но не е. Не е решение, което задължително трябва да стане факт. Ако за някой отбор стане... Развързва ръцете. Да, да, развързва ръцете. Но, на президенти, на менеджери... Но аз мисля, че повечето отбори ще проявят разум и ще заложат на собствените си школи. Въпросът е защо футболния съюз създава тая предпоставка? Вместо да създава предпоставка в обратна посока. Не бих могъл да коментирам решението на футболния съюз. В крайна сметка има си официално становище на футболния съюз, което излезе и в сайта. Това е решение на изпълкома. Бихте да питам нещо друго. За нивото на родното съдейство в национална мащаб. Аз мисля, че след въвеждането на съвременните технологии, системата ВАР, нашето съдейство вдигна своето качество. И относно решенията, тук последните кръгове от пролетния полусезон, т.е. тесенния полусезон, първия кръг на група, аз мисля, че съдиите се справят с това като задачи на терена и съвременните технологии също подпомагат за тези решения. Да, но сега чета Венци Стефанов, крайно недоволен последния матч. Аз не виждам... При това Стойчо Младенов виждам. Да, аз не видях някакви грешки фрапантни, които да допуснаха съдиите в тези срещи. Всеки президент изразява едно свое субективно мнение, и мисля, че... Добре, вие като бив съдия, да. Как разглеждате сблъсъка между Кайседо и Гош Петков? Трябваше ли да последва някаква санкция за нападателя на ЦСКА София? Сега, не ме карайте да коментирам ситуации, които са ставали на терена като бив съдия. Аз съм и съдийски наблюдател. Най-малкото, което не мога да давам публични изявления за тези неща. Но в крайна сметка вижда се, че в този сблъсък участват и двамата състезатели. Няма умисъл от страна един или другия. Тук става един сблъсък за топката. Системата ВАР помага ли? Абсолютно. Абсолютно. Защото има много критици и към изпълнение. И има за някои елементи от системата ВАР. Примерно задържането, флага на засадата и изчакването до последния момент от асистент съдиите да вдигнат флага за засада или не, което довежда понякога до такива конфликтни ситуации, сблъсъци, които могат да доведат до тежки контузии. Смятам, че в определен период от време тези неща ще бъдат преразгледани и може би ще има някакви корекции. Както беше точно въпросната ситуация, имаше засада, която се забави, то там се стигна вече до сблъска между Кайседо. Именно, забави да. И Гош Петков. Въпрос на секунда. Понякога на спотно. И тези неща, FIFA, UEFA, те ги виждат, селектират ги и в един момент вече се правят корекции, за да се избегнат в подобни ситуации. А как оцените назначаването на Виктор Касай или Кашай, зависи от транскрипцията, за шеф на родното съдийство? Мислите ли, че ще повлияе положително? Голямо име като направено съдия, е, но като ръководител дали? Да, направено е с цел действително да се подигне нивото на съдийството.
Първите отзвуци за неговата дейност и мое лични наблюдение са, че той наистина ще направи всичко възможно българското съдийство да повиши нивото си. Аз го помня като съдия, той беше един от силните съдии в Европа. Визитката му е изключително богата и се надявам този опит, който има като международен съдия и като ръководител, да бъде пренесен в нашите условия и наистина нивото на съдийство да бъде вдигнато. Предстои конгрес на 18-ти. Как го виждате, има така различни мнения. Ще бъде ли изборен отново? Достатъчно легитимен ли е самия конгрес, макар че той е годишен? Значи, на конгреса е обявен доста отдавна, че трябва да бъде проведен на 18-ти, още преди, именно. Да, още преди извънредния конгрес. Но витаят различни мнения и слухове. Така, на извънредния конгрес се направи избор. Избора беше на изпълком и на президент. Ясно е, господин Михайлов беше избран за президент на Футболния съюз, има избран изпълком. Решенията на конгреса влизат в сила веднага след неговото приключване. Тоест, според Футболния устав има легитимно избран президент и легитимно избран изпълком. Сега, оттам нататък започват едни съдебни прения, от които трябва да съда да излезе със съответните решения. Ако съда се произнесе за легитимността на т.е. за вписването на тези решения на извънредния конгрес да се впише, оттам нататък проистичат всички останали ходове за предстоящия конгрес, който е на 18 март. Няма много време. Няма време, но има неща, които просто по някакъв начин трябва да бъдат изчистени. И то с съдебни решения. Как виждате битката между Бербатов и Михайлов? Две силни фигури. Тук може би става някаква битка, която е и битка между поколенията. В смисъл такъв. А че поколението от 94-та година, тези хора, които днеска една огромна радост за целия български народ, вие сте свидетели на това нещо, вече не е толкова добре познато на младото поколение, което пък познава Бербатов. И тук има някакво разминаване. За мен сегашното ръководство на Футболния съюз е изключително, как да кажа, наясно с материята в Футболния съюз. Организационно нещата в Футболния съюз са направени така, че системите работят. Но резултати няма. Да, това е лошото, че националният отбор няма резултати. Ако националният отбор имаше необходимите резултати, тогава вече нещата щяха да бъдат съвсем различни. Това означава, че не произвеждаме футболисти. Значи, се вижда от трансферите. Именно. Значи нещата пак отиват обратно там долу, където трябва да излизат футболисти. Що се отнася до възможностите, които дава централата сега за клубовете, всичко това, което е необходимо, то се прави. То се прави. Значи пак трябва да се отиде на ниво квалификация на треньори, подбор на деца, школите да заработят така, както трябва, да има една ясна стратегия за развитието на школата на всеки един клуб. Ами дали на това говорим 15 години, нищо не знам. Това е проблем. Продаваме най-добрите си футболисти за средняшки отбори, примерно в Италия, не могат да направят, даже не могат да са титуляри. Това е проблем. Добре, пример, пръкна се някаква методология, за която, ако не се лъжа, бяха платени немалко пари обща. Сега... Износа някъде с задните страници на сайта на БФС и никой не се докосна. Тук ще ви припомня, че съвсем наскоро Георги Иванов, който стана директор на технически директор на националните отбори, едно име, фигура в българския футбол, който направи изключителен авторитет и като състезател, и като футболен ръководител в клубовете, където е бил,
има необходимия опит, има необходимата визия и аз смятам, че в негово лице Футболния съюз вече има един човек, който е наясно какво и как трябва да се направи. Аз лично вярвам на Гонзо и смятам, че с неговото влизане в Футболния съюз нещата ще тръгнат в по-благоприятна насока. Макар че ние не можем да чакаме резултати от днеска за утре, някакви високи резултати. Това е въпрос на време, на години, една, две, три, за да дойдат първите резултати. Аз съм съгласен, да. Може би неприятна тема и от двете страни, от страна на защитниците на Боби Михайлов и от страна на Бербатов. Има взаимни нападки, че се натискат футболните съюзи по региони и съответно областните управи на БФС натискат клубовете, било то да гласуват за единия или за другия. Тук на ниво бургаски футбол има ли е такъв натиск върху клубовете и конкретно върху вас като председател на БФС, на областния съвет на БФС? Върху мен не е имало никакъв натиск, а що се оказва, що се отнася до това, дали аз съм натискал някой, би трябвало да пъти клубовете. Ясно. А върху клубовете знаете ли дали е оказван някакъв натиск? Изпращани писма и така нататък. Значи тази тема, аз си комуникирам непрекъснато с клубовете и тези, които са от опозицията, и тези, които държат на сегашния президент Боби Михайлов. За мен каузата е една. Футбола. Футбол е имало. Да, и преди Димитър Костов, и преди Боби Михайлов, и преди Бербатов, футбол ще има и след тях. Добре, така, защо станахме най-солата държава на Балканите в футболно отношение? Може би звучи малко гръмко, но ако погледнете в реалистик, така, в реален план, може би действително така. Преди години учихме гърците на футбол. Турците учихме на футбол. Говоря преди години 60-70. Конкурирахме се... Може би... Дори преди САЩ 94-та... Тук трябва да потърсим част от отговора. Че футбола трябва да намира малко по-голяма подкрепа от държавата. Подкрепа от държавата. Това, както всички останали спортове. Инфраструктура. Тогава бих задал следния въпрос. Не смятате ли, че спада на нивото в спорта въобще в България е много голямо? Не само за футбола. Ние не говорим тук само за футбола. Абсолютно да. Съм съгласен. Тук пак опираме и до инфраструктура, защото... Дори последната олимпиада за мен е малко така пак ето, учите. Ето, ние говорим за спорта като цяло. Защо футбола винаги години ми отстанат от спорта? Това говорим за футбола. Да. За спорта абсолютно е меродавно и това, което говорим. Еми, то е повсеместно това нещо. Защото отражението на ниските резултати в футбола и в останалите спортове, това е пряк резултат от много демографски, икономически, финансови процеси, които са в държавата. И самата държава абдикирала на практика, реално. Това е истината. Въпреки... Истината е тази. Каквито усилия да се полагат, защото и да се прави... В такъв случай не трябваше ли, примерно, като толкова години председател на БФС Боби Михайлов да отиде да намери някакъв диалог с държавата, то долу-горе спортния министър беше един и същ през целия период. Аз мисля, че... Най-малкото един национален стадион да бъде изграден, защото в момента няма да казваме с колко компромис се дава на Васил Левски да играят мачове на националния отбор на него. Аз мисля, че той до преди няколко години имаше добра комуникация. Сега случили се неща, не мога да бъда човек, който коментира как и защо се е случило. Но имаше такава комуникация. Имаше, тъй спомен, имаше един период държавата осигуряваше лагери за юношките школи. Осигуряваше подготвителни лагери, напред, за част от отборите. Значи сега Футболния съюз също осигурява, възможности за развитие на детско-юношките гарнитури, националните гарнитури. Има треньори, има скаути. Клубни отбори, които се подготвяха. U19-ките не се подготвяха, U17-ките. С държавни средства, горе при няколко години. Това по една държавна програма. Мисля, че пак беше програмата на БФС,
държавата осигуряваше средства, да. И държавата, може би съвместно. Значи има програми в Футболния съюз, но, но тези програми те вървят... Но един лагер на година не е нищо, да. Значи, тези, тези програми за подобряване на инфраструктура, на стадиони, квалификация на треньори, всичко това нещо идва от Футболния съюз. И Футболния съюз ги изпълнява тези задължения. Тук отиваме на нещо друго. Дали въобще спорта съществува като ценност в ценностната система на, на децата, на подрастващите? Нека тръгнем от там. Интересен въпрос. Да, спорта. Нека да помислим за това. Защото, пак казвам, този спад в развитието на спорта, на, на интереса към спорта, той е повсеместен към всички спортове. Господин Костов, връщайки се в родния си град, място, където ние играехме футбол всеки ден до, до здрач и след здрач, в момента има изградени два паркинга. Има нужда от парко места, сега ти какво искаш? Развива се жилищно строителство. Това като личен пример, но, но това е повсеместно. А при нас любовта към, било към футбол, било към друг вид спорт се зараждаше точно там. Между блоковете, на, на площадките, докато сега има паркинги, молове и, това, и така нататък. Това е така. Аз ще ви дам един друг пример. И аз и господин Костадинов сме възпитаници на спортното училище. И по наше време, когато кандидатствахме в спортно училище, за едно място се явяваха 10-15 кандидати. А сега има недостиг и липса на паралел. А сега не могат да се приемат деца на този план прием, който е направен за съответната година. Какво, какво е нивото на спортното училище в Бургас? Еми, пази Боже. Това е една много болна тема за мен. Не знам дали е мястото и времето да, да говорим на... Ами, в резюме, там ще били директори. При няколко години, сега има млад директор, Ян Стойчев, интелигентен момче. Аз го казах в, в едно мое интервю, за 3 години, за 3 години не видях светлинката в тунела, която трябваше да има за спортно училище. Спортното училище е вече на почти 50 години. Открито е 1973 година, аз съм от първия випуск. И до момента това училище няма най-елементарното нещо. Няма собствена база. Точно така. Да. Няма собствена сграда, няма собствена база за, за подготовка. За един компактен, учебен и спортно-тренировъчен процес. Беше подхвърлено къде или не? Имах огромното желание нещата да се случат или ако не веднага, то поне да видя някаква светлинка в тунела. Имах 3 срещи в Министерството на ниво заместник министри с предложения за изграждане на такава сграда, с представяне на идейни проекти. Имах няколко срещи с община Бургас и лично с господин Николов, тъй като, нали, все пак общината е така структура, която също би могла да бъде в огромна полза за, за създаването на добри условия за спортно училище, но сега опита, който имам, житейския и управленския и практическия опит, ми подсказват, че тези неща тук в близките няколко години няма къде да се случат. И това, като включа и начина на мислене в спортно училище на една голяма част от служителите, така ме накара да, да дам път на, на следващия директор, който така би могъл да се прибори и да внесе някакъв лъч надежда за развитието на спортно училище. Младо момче, интелигентно, много пожелавам успех, но да се надяваме. Процеси са много тревожни. Да. Добре, нека все пак за едни други тревожни процеси, които ни ги засегнахме, но са актуални и много болни. Бургаският футбол. Какво стана с бургаският футбол? Много болна тема. Защо потъна в небитието? Много болна тема. Нефтохимико няма, Мъждука една школа, Черноморец се мъчи в две група. В едно предходно интервю казах, че в момента лицето на бургаския футбол е ФК Созо.
чест правилно. Румен Димов може да ви се разсърди. Да, защо? Защото лицето на, е лицето на Созопол, на регионалния футбол. Аз казвам на област Бургас. Област Бургас може да. На област Бургас. ФК Созопол е в момента лицето на футбола на, в област Бургас. Абсолютно съм съгласен. Така. За региона, да. Румен Димов и община Созопол правят изключително добри неща за развитието на, на мъжкия футбол. Те имат обаче най-важното. Те имат една прекрасна база. Имат стадион Созопол Арена, на която развиват своята дейност. Имат възможност да посрещат отбори, да посрещат публика и там да се играе един невероятен футбол. В момента ние в Бургас нямаме стадиони за мъжки футбол. Имахме два. Еми, този, вероятно ще ми поставите въпроса, защо стигна до тук. А, защо? Не е, съм, дълга история. Да, не, дълга не съм аз човека, който може да ви каже защо стигна до там. Дълга история. Не, не, въобще не е ясно, защо стигна до стадиона, от два стадиона, не Лазур в момента е пълна разруха. Ако Черноморец не беше взет от футболен клуб Черноморец да, да се стопанисва срещу 6000 лева найем на месец, ще той ще мечки, ще бъде същия. Мечки, ще има и глигани. Ще, ще ви напомня и още нещо. А че преди първенството през 2015 година, Европейското първенство на U17, които бяха проведени в Бургас, със съдействие на Футболния съюз, там бяха реновирани всички терени. Точно така. То няколко, няколко месеца след края на първенството разруха. Там бяха поникнали дървета по терените. Защо се допусна това нещо? Това се изпа огромна сума. Естествено. Огромна. Тези терени бяха подарени на Бургас. Футболния съюз вложи средства, огромни средства, за да може там да се развива футбол. Безотговорно отношение. Ето това е. Как да правим мъжки футбол, когато ние нямаме стадиони за мъжки футбол? Окей, направихме площадки за детски футбол, за футбол 5, за футбол 7, за футбол 9, но до там. Добре, като човек вътре в нещата, дали има някаква светлина Черноморец да се вземе за стадиона, защото без база няма и смисъл да се напълват, да ходят на по-горно ниво в интерес на истината. Втора лига и така нататък. Там мисля, че може да се помогне и със съдействието на общината. То най-вече със съдействието на общината. Тя е акционер на 50%. Да. Общината е виждаме как ще... Знаете от другата страна, знаете другия акционер. Кое? Цяла България, знаем. Да. И там вече, да, там вече е възможността да се направи нещо. Там има едно подозрително мълчание в последните месеци и години. Има синдик в дружеството. Какво да ви кажа? Не се знае какво ще изкочи. Каквото и да има, всичко е в ущърб на бургарския футбол. Което на практика отсъства на карта в момента. Да. Едно мъждукане, което Черноморец опита да направи нещо в група, борен се. Вместо да се радваме, на бургарско дерби на ниво професионален футбол. Каквото имаше и което аз с така огромно умиление се сещам, че свирих. Да. Двата отбора, когато бяха в А-група, ми повериха матча между Нефтохимик и Черноморец и тогава изпитах невероятно удоволствие да свиря пред 15 000 човека на стадион Черноморец. И за първия матч следваше въпрос, 0-0 като завърши? Първия, 1-0 завърши матча. А, 1-0 на 2002 тогава? 2001 година. Добре, да не спори сега в момента. Така. Издръвняваме. Не спори, но... 2001 година. Според мен е втора. Да, огромно удоволствие и за всички фенове, за състезатели, за публика, всичко. Интересната съвсем в по-близкото бъдеще се играе едно дерби на стадион Черноморец, което също генерира много сериозен интерес и смятам, че поради си припомняха... 4-3. Добрите стари времена. 4-3, да. Страхотен матч, интересен. В един институт пак дойдоха доста хора. Много хора. Виждате, че тогава имаше и добри отношения и между състезателите, защото имаше и преливане на състезатели от един отбор на други отбор. Фенските маси, да, те са фенове, но огромни фенски маси. Сега ги няма. Сега нищо няма, идват под 15 човека, 20. Нефтохимик на практика спря да съществува. И,
и да, Нефтохимик, не, той съществува като клуб. Сънъцето се опитват момчета да правят нещо, да поддържат школата, евентуално до година да направят мъжки отбор. Но... Добре, какво е напредването? На вършите 60 години, каква е вашата равносметка? Равносметка в професионален или в житейски план? Или в два? Да, да. Вижте, аз винаги съм бил оптимист и чистосърдечно ви казвам, ако трябва да се връщам назад във времето и да построя по някакъв начин живота си отново, аз ще мина пак по същия път. Доволен съм от това, което съм направил, от това, което съм преживял, от времето, през което съм бил и продължавам да бъда в спорта. Това е моят живот. Добре, освен да ви го пожелавам. Здраве, да. Още бъдеще реализация. И успехи на бургаския футбол, за което ще се боря, докато имам сили и възможности, защото наистина това е нещо невероятно. Еми, успехи. Благодаря ви много за гостуването. Всичко добро и на вас.